Добре ли си? С кое право пиеш кафе? От снощи не си се самообвинила за нищо. Хората страдат, а ти дишаш. И къде си тръгнала така? С лице? Ти май забрави, че хората те виждат да. Че онова минало лято още не е забравено. Тук има списък. През 2017 купи нещо за себе си и се почувства добре. Това не е заличено. Спомни си. Как се смееше? С глас. Трепна ли? Щото аз трепнах от срам. И още нещо. Баба ти не би одобрила този живот. Знаеш ли тя как е живяла? С филия и вина, без терапевти. Може ли просто да изпия чаша вода без морален разказ в 3 действия? Можеш, ама не ста минало, злато мое. Аз отивам да лежа с лице към стената. Кажи, ако пак решиш да се харесаш. Ако и в твоята глава живеят тези две дами с прекалено свободно време и достъп до спомените ти, можеш да ги поканиш на терапия. Аз ще им превеждам.